Добро утро! Епизод номер 108 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е истинското учене става без учене. И ще помисля дали с или без скоба, но с много правене и с анализ и рефлексия. Но същността е истинското учене става без учене. И защо го казвам това и какво ще следвам в рамките на тези 9-10 минути? Ами това, че ако искате да станете добър като ръководител на екип, като менеджер и искате да четете книги за това или да ходите на обучения и това, нали, по този начин, това да е пътеката, която да ви отведе в крайната точка дестинация, която всъщност никога не е крайна, да бъдете добър менеджер, ще ви е много трудно, почти невъзможно. Тук трябва две неща да бъдат ясни. От една страна, нали, това, че хората са различни, учат по различен начин е ясно, но това, което забелязвам и което ме провокира да направя този епизод е, че голяма част от менеджерите, с които работим, са така, имат едно качество на дали е качество или тенденция или нагласа за перфекционизъм, нещата да се изпипват, да са прочели всичко, да са преминали, да са изтествали, едва тогава да направят качката да речем да дадат качество на обратна връзка. Преди да дадат, обаче трябва да са изчели, чули, гледали, пробвали и какво ли не, вместо просто да отидат и да направят стъпката, която трябва да бъде направена. И тук е конкретният случай с обратната връзка, но де-факто с всичко, с воденето на срещи, с воденето на трудни разговори, с назначаването, с уволняването, с каквото засетите. Ако искате да ходите на обучения и това за вас да е, ако го свързвате, че автоматично води до превръщането в добър менеджер, ще ви кажа, че това просто не е вярно. Не че обученията нямат смисъл и няма да ви помогнат, точно до някъде ще ви помогнат. Може би това е много важно да се знае, че ще ви помогнат до някъде, за да ви дадат рамката и структурата. Много от менеджерите, с които работим, всъщност никога не са учили менеджмент. Те са, някои въобще дори не са учили са до някой курс в студентските си години. В момента си стартират бизнеса и много често стартират бизнеса, защото просто никой не ги е наел. Нали? Това са преди 10-15-20 години хората, с които работим, има много такива случаи. Така че не е от някакво голямо вълнение и вдъхновение да стартират бизнеса си, да бъдат предприемачи, а просто защото или не им се работи за някой друг, или никой не иска да ги наеме, нали? Бидейки такива каквито са, което ги прави почти автоматично добри предприемачи, добри ръководители на малки екипи, 2, 3, 5, 10 човека тогава, когато виждат и познават екипите си. В момента, в който станат над 100, всъщност този първоначален чар, харизма и така, спотяването, което са имали сила да създадат в началото, в един момент тази съща сила въобще не им помага, когато са над 100 души в компанията. Какво може да се направи в този случай? Еми, в този случай може да ви бъде полезно обучение, т.е. на какви са основните ключови менеджерски умения, как да ги развивате и така нататък. Но пак това няма особено голямо значение, ако истинската ви работа не се свършите сами със себе си. Т.е. на първо място да имате яснота какво искате вие в бизнеса си или в звеното, в което ръководите, защото ходейки на обучения и след това връщайки се, или пък пращайки вашите менеджери на обучения и след това връщайки ги и очаквайки, нали, те за едно денонощие или за 3 месеца или за 6 месечна програма извънъж да са се трансформирали, няма как да стане, защото всъщност няма толкова голямо значение какво се случва в залата, въпреки че там е много катализирано, в защитена среда и в същото време в предизвикваща среда, нали, хората, с които работим, ги поставяме в такива ситуации, в които няма кой да излъжат, освен себе си. Дали могат или не могат нещо, дали искат или не искат нещо. И отново към началото на темата, защо ученето не се случва, истинското учене става без учене. Ами, без учене
Имам предвид, че не само през учене, само през четене, само през гледане и само през питане не става. Как става? Ами става с правене. И то с много правене, с интензивно, с количество, с висок интензитет, и този интензитет на правене на грешки, правене на грешки, правене на грешки ще ви отведе до повишаване качеството на това. Ако искате да сте добър ръководител на екип, минете си през лидерските програми, минете си през обученията, каквито са, но това, което никога няма да свърши, е работата си върху това какво всъщност искате и защо не ставате добър екип. И тук ще ви кажа няколко примера, нали, защо, колкото и сте способен, дори да сте, ако сте стартирал компанията, в която работите, или пък сте, да речем, стартирал отдела, който в момента е 50, 60, 100 или колко човек, няма значение. Тоест, дори ако сте нет менеджер, тогава, когато създавате екипите си от нулата, пак има някаква предприемаческа жилка, която е жива във вас. Обаче, защо не ви се получават нещата? Защо не ставате добър менеджер в течение на времето? От една страна, може би сте падали, ставали известно време, виждате, че трябва нещо да се учи. Но ученето, MBA, един от възможностите, естествено, е MBA програма, която ще бъде супер времеемка. Нали, това е също възможно и може да ви даде много. Ако имате възможност всъщност да се потопите в нея и има кой да ви да бъде така стабилен бекап и да ви помага в оперативната работа. Но друго имам предвид. Връщането към това, че не става през учене или през четене нещо, а става най-вече с изясняване на това какво искате. И в момента, в който си изясните какво искате, лично за себе си да постигнете дали искате, ако сте с технически, така техническата част на работата ви влече, независимо дали IT, производство, R&D, финанси, каквото и да е, ако ви влече или sales, ако ви влече техническата част, може би просто не трябва да се занимавате с управление на екипи. Но ако ви влече и не ви се получава, и не ви се получава дори и след обучението, какво означава това? И това означава, че има някакви страхове у вас, които трябва да преодолеете. И ще ви дам конкретен пример за това, защо може да не ви се получава да станете добър менеджер, въпреки че сте много добро техническо лице. Ами не ви се получава, защото примерно имате затруднение с това да бъдете директен към хората. Но това не е заради хората, това си е заради вас, нали? Ви трябва да си работите върху вас. А вие хем искате хората да се добре, хем непрекъснато, да речем, говорите или привличате хората с това, че при вас е, средата е много приятна, израстваща, човешка и така нататък. И в същото време хората не се представят добре, вие им не давате качествена обратна връзка. Или менеджер, или създавате такава култура около вас, че менеджерите не дават качествена обратна връзка на хората си. Защо? Защото и те се притесняват. Нали? Тук говорим, че ние сме за хората, pro-human, и в същото време, нали, ги караме, не искаме да ги караме да се чувстват зле. Защото има някаква фиксация, която трябва да регулирате в съзнанието си, че това да дадеш негативна обратна връзка не означава да нараниш или да си лош човек. Първата най-така фундаментална правна точка ви е тогава, когато вие всъщност наистина сте добър човек и искате хората да се развият, ви няма какво тогава да ви притеснява. Единственото ви притеснение е, ако не вярвате, че този човек може да се промени и подобри, и захаросвате и така да не го нараните, нали, танцувате около истинския проблем. Помислете си за един добър треньор, един олимпийски състезател, без значение в какъв спорт е. Този треньор, ако не бъде и не дава директна обратна връзка, ако не бъде директен към състезателя, който тренира, може да го направи олимпийски шампион? Няма как да стане. Така че вие, а всъщност това е една от основните роли, които имате като менеджер. Хората, да направите хората около вас да са олимпийски шампиони в техните си дисциплини. И това няма как да стане, ако те не получават качествена обратна връзка. И не само качествена обратна връзка, много други неща, но ако няма тази директност, която виждам, че много хора ги спъва. Добри хора, но се пресняват да не ги... Ако искате наистина най-доброто от хората, просто трябва да бъдете директен. И не сте директен не заради това, а заради вас. Веднъж накрая, кое е най-важното нещо, което си взимате от този епизод? Напишете си го на тефтера и как ще го използвате. Ако трябва, гледайте, слушайте още един път и
действие. Хубав ден и до скоро!